very I'm going to go to the next one.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Добър ден, госпожи и господа, моля, заемете местата си, за да можем да започнем заседанието си във втората част, второто заседание за днес. Благодаря ви. Много благодаря. Откривам втората част на заседанието на Комисията по регионално развитие на 24 май. Основната ни точка за днешното следобедно заседание е размяна на мнение с заместник министър-председателя господин Томислав Дончев, който отговаря за икономическата политика, който е председател по приоритетите на българското председателство. Представете си какво е удоволствието да приветствам българския вице-премиер, който да представи приоритетите на българското председателство за политиката по сближаването и икономическото развитие. Добре дошли, господин Дончев. За мен е удоволствие, че сте тук. Много се радвам, че присъствате на нашето заседание. Процедурата е обикновена. Обичайната. Ще дам думата на господин Дончев да представи приоритетите на българското председателство. След това ще имаме възможност за обмен на мнения. Ще започнем след това с въпроси, с координаторите и политическите групи. И да не губим повече време, господин Дончев, имате думата. Госпожо председател, уважаеми дами и господа, членове на Европейския парламент, аз ще се опитам да говоря на български, не само защото българския ми е по-добър от английския ми, но и да ви дам възможност да чуете красивата мелодия на български език. И също така трябва да покажем, че можем да превеждаме регионалните и кохезионните политики на всички възможни езици. Така че, моля, подгответе си слушалките. Парламент, целта на днешното изслушване безспорно е представянето на приоритетите на българското председателство и по-конкретно тези в областта на дебата за бъдещето на кохезионната политика. Искаме се обаче в рамките на днешната дискусия да излезем извън протоколните условности и освен краткото изложение, което ще направя, да проведем един истински откровен дебат. Не само за нашите приоритети по време на председателството, в частност тези в сферата на кохезионната политика, но и бих казал за бъдещето на европейския проект. Защото аз вярвам, че бъдеще имат само тези, които знаят къде отиват. И така, започвайки както съм обещал, четирите приоритета на българското председателство са бъдеще на Европа и младите хора, икономически растеж и социално сближаване, това е винаги актуална тема, европейска перспектива и свързаност на Западните Балкани, сигурност и стабилност в силна единна Европа, цифрова икономика и умения на бъдещето. Смея да твърдя, че до голяма степен те отразяват предизвикателствата, с които се сблъскаме, като без да подценявам всички останали приоритети, например тези свързани с бъдещето на младите хора или с цифровата икономика, искаме се в началото да наблегна на този специфичен приоритет, свързан с европейската перспектива на Западните Балкани. Само допреди 20 години на Балканите, почти в сърцето на Европа, се водеше война, раните от която все още не са зараснали. През този период всички ние, и България, и Съюза, често стояхме безпомощни и гледахме какво се случва. Мисля, че подобен сценарий в бъдеще може да бъде избегнат само ако успеем да дадем ясна политическа перспектива на всички страни, които са част от Западните Балкани. Те са и наши съседи. Защото там, където има просперитет, там, където се споделят общи ценности, нашия исторически опит ни е научил, че няма войни.
на България отива поради специфичната чувствителност по отношение на тази географска територия да работи с тази тема. Това, с което искам да започна изложението си по отношение на кохезионната политика, е убеждението, че ни предстои един интересен дебат. Давам си сметка, че изразът до голяма степен е клише, но същевременно отразява в пълна степен периода, в който ще тече българското председателство. Съвсем в духа на древното китайско проклятие да живееш в интересни времена. От една страна пред нас стоят всички традиционни предизвикателства, които добре познаваме. Свързани с необходимостта от сближаване, свързани с необходимостта от по-добра конвергенция. От друга страна пред нас стоят и нови приоритети. Нови, относително нови, свързани с темата миграция и сигурност. От друга страна, излизането на Великобритания от Съюза предполага и финансови, и политически, и икономически предизвикателства от нов тип. Важно да се отбележи огромния риск, който аз съзирам, той е риска от загубата за усещане за обща посока. Защото, позволете ме припомня, преди 10 години си поставяхме цели, свързани с това да изпреварим глобалните си конкуренти. Да бъдем по-добри в сферата на научно-развойната дейност. Да бъдем по-добри в сферата на иновациите. Имахме силата, имахме самочувствието да се състезаваме с тях. Сега трябва честно да си признаем, че на моменти действията ни приличат по-скоро на кризисен щаб, който трябва да се справя с поредната новопоявила се криза. Аз не искам Европейския съюз да бъде инструмент за управление на кризи. Не, че не се справя добре. Не, че не е доказал, че може да се справя, но според мен успоредно с кризите трябва да си поставяме и много по-високи цели, различно от тези да се справяме с кризите. И връщайки се върху кохезионната политика, не бива да забравяме, че това, според мнозина експерти, е най-успешната, също време най-коментираната, също време най-проверяваната, също време най-реформираната европейска политика. И в същото време, приемането и от нашите граждани много често е нееднозначно. Всички тези параметри до голяма степен ще предопределят дебата за следващата многогодишна финансова рамка и респективно за кохезионната политика, възлизаща на близо една трета от бюджета на Съюза. От една страна е ясно, че трябва да заделим средства в отговор на новите предизвикателства пред Съюза. Тук говоря специално за сигурност и за миграция. От друга страна имаме нужда от продължаващи усилия за сближаването между европейските региони. Защото Съюзът ни ще бъде силен само ако имаме еднакъв стандарт на живот на всички граждани. От Хелзинки до Атина или от Лисабон до Варна. А това трябва да си признаем все още далечна цел. Защото въпреки инвестициите, въпреки всички положени усилия, все още най-бедните са 10 пъти по-бедни от най-богатите. В зависимост от начина на изчисляване, защото ако ползваме други методи на изчисляване, може да твърдим, че най-бедните са 20 пъти по-бедни от най-богатите. Което е проблем. Да, кохезионната политика трябва да бъде балансирана. Част от несъвършенствата на общия пазар. Да, в същото време, освен да сближава, тя трябва да прави целия съюз по-силен, по-конкурентно способен и по-добър за всички негови граждани. И тук идва първата ми загриженост. И тя е свързана с усещането за липсата на пространен дебат за бъдещите ни общи приоритети. Ние сме на път да стартираме дебата за бъдещата многогодишна финансова рамка без паралелен дебат за Европа 2030. Кои са нашите общи приоритети? Как ще постигнем устойчива конвергенция? Как Европейския съюз ще се наложи като глобален играч? Или ако пък се опитаме да сведем дебата на по-скоро техническо ниво,
Кои ще са новите тематични цели и принципите на тематична концентрация? Бъдещите регламенти, които се предполага да регулират европейските структурни инвестиционни фондове. Вярвам, че може да сме успешни само ако знаем къде отиваме. И на база на моя опит знам, че не е добра практика да се коментират бюджети, разпределение, преди да имаме консенсус по отношение на цели, на приоритети и на политики. И тук, уважаваме членове на Европейския парламент, предлагам и призовавам, нека преди и заедно с дебатите за ефективността и ефикасността на бюджетите, инструментите, програми, числа, нека да говорим за цели и за приоритети. Нека да бъдем прилежни и да смятаме добре, но нека да не забравяме, че една от основните ни роли е да бъдем не счетоводители, а визионери. Втората ми загриженост идва от факта, че поради редица причини, най-вече поради излизането на Великобритания от Съюза, ще трябва да се научим да постигаме повече с по-малко. Уважаеми колеги, ние не можем да решим проблема само с магически термини. We cannot solve the challenges with the magic formula to do more with less, because our craft is... Нашата сила не е алхимията. Трябва да конвертираме тази формула и да я превърнем в конкретен механизъм, методология или подход. Ключови момент. Първият е свързан с това, че трябва да инвестираме само в сектори с висока добавена стойност. Спор по отношение на това едва ли може да има. А за целта обаче, като отправна точка, ни е необходимо разбиране, общо разбиране. Какво влагаме в термина висока добавена стойност? Втория момент е свързан с това, че освен сектори с висока добавена стойност, е необходимо да инвестираме в сектори, които са реформирани, с ясна стратегическа посока и гарантиращи принципа на ефективност и ефикасност на всяка инвестиция. За целта кохезионната политика безспорно трябва да се превърне в стимул и двигател за реформи. Пак повтарям, стимул, което е различно от инструмент за наказание. И разбира се, ако искаме да постигнем повече с по-малко, безспорно трябва да оптимизираме пътя на инвестициите. А това неизменно е свързано с необходимостта от радикално опростяване на правилата. В края на миналата година на национално ниво направихме един анализ на нивата на контрол и упражнявани от различните управляващи органи. И това, което констатирахме, дава повод за притеснение. Установихме процедури с близо 70 контроли и такива, при които се изискват 46 съпътстващи документа от бенефициентите. И съм убеден, че това в никакъв случай не е национална специфика, е обща картина. И това е въпреки всичките ни системни усилия никога да не искаме нещо, от което нямаме нужда. Никога да не искаме нещо, с което разполагаме. И в никакъв случай проблемът не е липсата на административен капацитет. В тези хора ние сме инвестирали много. Те имат опит. И то доказан опит. Проблем е друг. Това е въпроса дали за даден разход един ден одиторите няма да ни кажат, че трябва да се наложи финансова корекция. Дали няма да пропуснем някой документ. Ако допуснем грешка, чия ще е отговорността? А всичко това тежи на системата. И води до затормозяване както на бенефициентите, така и на отговорните структури. Ето защо вярвам, че ако някъде се нуждаем от революция, аз идвам от Източна Европа и сме изключително внимателни с този термин. Ако някъде се нуждаем от революция, това е по отношение на опростяването на правилата. И също така вярвам, че можем да постигнем истинско опростяване, само ако сме смели, дори бих казал, радикални и сменим цялостно подхода. От фиксация върху документа към истински фокус върху резултатите и постигнатите цели. Което предполага разработването на нов инструментариум. Защото голяма част от наличния инструментариум е фиксиран върху това да проверява документа. Никой не поставя под въпрос добрия контрол. Дори силния контрол. Някъде се говори за жесток контрол. Но аз претендирам, че контролът най-вече и преди всичко трябва да бъде умен.
I'm not sure that this is the philosophic stone of the secret art to do more. Не съм сигурен, че това е философския камък да се направи повече с по-малко, да се постигне повече с по-малко. Съвета съвпада с финалните подготвителни действия на Комисията по отношение на законодателното предложение за многогодишната финансова рамка. Ето защо не можем да не отчетем предизвикателството да постигнем съгласие по въпроси като размера на националното съфинансиране, на кохезионната политика, приоритети и тематична концентрация на самата кохезионна политика, критерии за локация, въвеждането на нови предварителни условия. Имаме такива индикации и съм убеден, че по тази тема ще има горещи дискусии. Само че и тук изходната позиция е свързана с въпроса каква кохезионна политика искаме да имаме след 2020 година. Дали това трябва да е политика, която насърчава и стимулира постигането на конвергенция и споделянето на общи ценности, или политика, която може да се използва за наказание, дали това е политика, която се фокусира върху едни райони или обхваща всички райони, дали ние като страни членки не трябва да участваме с повече финансов ресурс. Тема по отношение, на която очаквам да има разгорещени дебати. И разбира се, дали това няма да доведе до по-нататъчно маргинализиране на най-бедните райони, които няма да могат да отделят достатъчно средства, за да покрият изискванията, свързани с повишеното съфинансиране. Вярвам, че до голяма степен това ще бъдат въпросите, които ще предопределят бъдещия дебат и ще представляват предизвикателство за страната ни като председател на съвета. И това са въпросите, които възнамеряваме да бъдат обсъдени в рамките на съвета по общи въпроси, посветен на политиката по сближаване, който ще се проведе на 12 април и на планираната за 8 юни в София конференция на високо равнище. И точно тук ми позволете да изразя и надеждата, и убеждението ни, че парламентът ще бъде наш ключов партньор по пътя за справянето с всички тези предизвикателства в рамките на всички планирани дискусии. И последно. България е страна, на която заслужено или незаслужено се лепят различни етикети. Но страна, която постигна много за 10-те си години членство в Европейския съюз. Това до голяма степен се дължи не само на волята, не само на амбицията, до голяма степен се дължи и на опита, който добихме с управлението на европейските средства. Нямам предвид само ефекта от парите. Имам предвид педагогическата част от упражнението. И затова считам, че имаме целия капацитет, включително и на база всички научени уроци, да бъдем и честен брокер, и модератор, който ще направи необходимото, имайки сензитивност да чува и разбира позициите на всички в търсенето на компромис в средата на тежки предизвикателства, в която предстои да работим. В същото време обаче, наред с ролята на модератор, аз имам амбицията, претендирам, че ние, когато е необходимо, може да бъдем лидер, когато е необходимо, бихме могли да бъдем генератор на идеи. Защото, убеден съм, повече от всякога се нуждаем от споделени нови, даже бих казал им един хубав израз на български, свежи идеи, водещи до ясна посока за нашето общо бъдеще. Благодаря за вашето внимание. Благодаря. Министър, thank you for your... Благодаря, господин министре. Благодаря ви за вдъхновяващата реч. Сега давам думата на координаторите. Първият е господин Ван Нистелрой. Благодаря. Пак сме в своя кръг, в който говорим за кохезия, сближаване, спойка между държавите членки. И не мога да не ви поздравя за вашата програма. Председателството на съвета означава много подготвителна работа, много координация, подбор на онези теми, които са наистина най-важни за нашите страни. И кохезионната политика без никакво съмнение е сред най-актуалните. Много се радвам, че след Малтийското председателство имахме среща на равнище министри и се постигна до съгласие в съвета по общите въпроси.
в доклада Вестфал за бъдещето на кохезията виждаме, че заключенията на съвета по общите въпроси са в съзвучие с всичко, което ни обсъждаме. И точно преди да бъде представена многогодишната финансова рамка, имаме възможност да проведем още един съвет по общите въпроси. Ние нямаме специален съвет в формат кохезионна политика, затова кохезионната политика се обсъжда на съвета по общите въпроси. Вие добре очертахте приоритетите си. Искам да кажа няколко думи по вашето изказване. Първо, говорихте за революция. Два пъти използвахте тази дума. Сигурно това не е грешка. Правилно съм чул. Революция по начина, по който ние действаме, начина, по който управляваме дейността си, начина, по който търсим отговорност и поемаме отговорност, начина, по който постигаме равновесие. Ще внесете ли някакви предложения по този въпрос? Защото като чувам тези думи, си казвам и какво ще направи българското председателство, за да се реализира тези идеи. Стигаме до следващата фаза, след 2020 година. Може би ще има по-малко парични средства за кохезионната политика. Може би ще има повече отговорности. А може да се окаже, че контролът е по-малко. Кой ще поеме отговорността? Това сигурно звучи революционно тук в парламента. Работим в посока на омнибуса. Вие също споделихте такива идеи. Някои предложения, опростяване. Какви са вашите предложения във връзка с революцията, за която говорите? Второ, имам въпрос за социалния стълб. Вие посочихте, че ще внесете предложения за социална Европа и за бъдещето на Европейския социален фонд. Именно в тази връзка ние, Ресорната комисия за кохезионната политика, следим нещата особено внимателно. Европейския социален фонд ползва най-големи относителен дял от кохезионните средства. Вече стигаме до 27%. И моята молба е, не се разпилявайте. Инфраструктура, училища, жилищна политика, социален аспект, всичко това трябва да е в едно. Някои искат социалния фонд да бъде изтеглен в страни за образование и други подобни теми. Мога да ги разбера, но така ще се загуби синергията, така ще се загуби мултипликационния ефект, на който държим толкова много. Същото се отнася и за ползващите средствата общини, градове, региони. Много важно е да запазим всичко, което функционира добре. Големи дялове от нашата кохезионна политика се развиват много успешно. И затова не бива да отстъпваме от извоювани позиции. И накрая следим проучванията на общественото мнение, виждаме какво виждат и искат гражданите. Гражданите виждат какво правим по външните граници, по икономическото възстановяване. И може би е хубаво да помислите да потърсим начини да представим постиженията си по-добре. Нека по отношение на пътищата, инфраструктурата, да покажем какво сме постигнали, и то заедно. Разбира се,
има много елементи, в които има проблеми, веднага бързат хората да обвиняват Европа, но там, където ние работим добре, като че ли работата ни остава по-непозната. През юни се предвижда едно такова представяне на добрите резултати в съобщение и най-сетне. Имаме заседание по многогодишната финансова рамка, съвета по общите въпроси. Ние там не сме поканени и не присъстваме, но през юни очакваме да поканите една по-широка делегация от нашата парламентарна комисия за участие в тази важна среща, защото тя ще бъде в навечерието на представянето на предложенията за регламенти и след представянето на многогодишната финансова рамка. И така, поздравявам ви, дълбоко сме удовлетворени от приоритетите, които сте избрали. Благодаря, господин Нистелрой. От името на социалистите, кой ще вземе думата, заповядайте. Благодаря, госпожо председател. На мен се пада честа да говоря от името на социалистите. Ще започна със следното. Вие, господин министър, ни приканихте да застанем на ваша страна и зад гърба ви, когато в борбата за бъдещата кохезионна политика. Мисля, че най-откровенно мога да ви кажа, че мнозинството от парламента, което през миналата година прие в свой инициативен доклад основните елементи на бъдещата кохезионна политика. Искам да ви обърна внимание на това, защото във вашата презентация става дума за тези въпроси. Така че за нас тази политика е от изключително значение. Осъзнаваме, че дискусията в съвета е малко така, върви малко трудно и ще бъде трудно всички региони да участват в кохезионната политика. Това, което е важно обаче да има, е солидарност. Солидарността трябва не само да се предоставя, а и да се приема. И когато богатите региони са готови да предоставят повече средства, нещо, което в момента е предмет на обсъждане в Федералната република за повишаването на нашата вноска за Европейския съюз. Ние също имаме региони, които се нуждаят от насърчаване и подпомагане. Така че ние като комисия и ние като парламент имаме мнозинство по отношение на това, че и в бъдеще всички, 100% всички региони на Европа трябва да могат да получават солидарност, без оглед на това, че до година ще има Брексит, за което много съжаляваме. Задачите, които вие очертахте, по този начин ще се увеличат, няма да намалеят. Може би ще има, очаква се да има известно намаляване на средствата, но то би трябвало да бъде разумно, защото кохезионната политика също има много проблеми, с които трябва да се справи. Аз току-що идвам от конференция на градовете. Преди 2 години бях в София по същия въпрос, така че въпросът е животрептущ, защото независимо от размера на градовете, в тях се случват много неща и трябва да им се предоставят средства. Зад гърба ви сме, когато става дума за опростяване. Осъзнаваме, че междувременно процедурите станаха много сложни. Впрочем, не само във всички, не във всички държави. В някои държави става с едно кликване на мишката. А в други държави действително има много тромави процедури и т.е. достъпът до финансирането е много труден. Затова ние решихме да тръгнем като парламент по съвсем нов път. А именно да не правим промени в регионите, където нещата вървят добре. Също така смятаме, че в определени сектори трябва да можем да реагираме по-гъвкаво. Какво означава това?
да реагираме на реалности, които изникват неочаквано. Примерно даден регион е разтърсен от природно бедствие или пък от икономически упадък или нещо подобно. Тоест, една част от парите трябва да бъдат запазени като гъвкав резерв, за да може бързо да се реагира и да се помогне на подобни региони. Говорихте за тематичната концентрация. Това е нещо, което ние много харесваме, защото метода на лейката просто вече не работи. Ние също смятаме, че парите трябва да отидат там, където има нужда от тях. Затова трябва да се обмислят тези въпроси. Но на практика всичко това ще сработи, ако сме сигурни, че въобще има кохезионна политика за напред. При цялата добронамереност, миналата седмица разговарях с комисар Оетингер и знам, че той е на наша страна. Но в комисията има и някои други гласове, които са настроени доста критично. За нас действително спойката, кохезионната политика в Европейския съюз е всъщност циментът, който скрепява тухлите на европейския дом. Това е солидарност, това е подадената ръка. Трябва да продължим борбата до деня, в който сме убедени, че и за в бъдеще ще има финансиране за кохезионната политика. Всеки, който е на наша страна, междувременно никак не са малко, радвам се, че и вие като председателство сте на наша страна. Всеки, който е на наша страна, ще ни трябва да ни подкрепи. Благодаря. Thank you. On behalf of ECR, Madame Tomašić. The floor is yours. Thank you, Ms. President. Mr. Minister, on behalf of the ECR group, let me congratulate you. От името на групата на ЕКРЕ, позволете ми да ви поздравя за българското председателство и за успеха при постигането на вашите приоритети. Приветствам приоритета ви, най-вече свързан с бъдещето на Европа и на младите хора, икономическото и социално сближаване. Трябва да работим по общите теми с всичките ограничения, пред които сме изправени, включително предвид на Брексит. Бихте ли споделили какво мислите за младите хора и как на Европа и как ще ги направите ваш приоритет? Както казахте, Западните Балкани се нуждаят от ясна европейска перспектива и свързаност между тях и между тях и държавите членки. Вижте, може ли Адриатическата юнийска стратегия да се използва за подобряване на ситуацията в региона? Ще следвате ли и ще приложите ли тази стратегия? Искам да се извиня, че ще трябва да напусна и да гласувам в друга комисия, но тук имам двама съветници, които ще споделят с мен отговора. Господин Ван Милтенбург от името на АЛДЕ. Благодаря. Добре дошъл на господин заместник министър-председателя. Благодаря ви и за съвсем ясното представяне. Аз съм съгласен с вашите думи, че малко странно да говорим за многогодишната финансова рамка, без да говорим за нашите политически приоритети. Къде искаме да стигнем през 2030 година? Затова приветствам този подход. Първо, политическите приоритети и след това следващата стъпка да се направи във формата на съвета, защото ако само се съсредоточим върху финансите, без да поставим въпроси, без да търсим отговори, каква ще бъде Европа в бъдеще? В глобален план, то тогава ще пропусне много възможности. Напълно съм съгласен с вас. По-нататък вие говорихте за необходимостта от инвестиции в структурни реформи. Има две законодателни предложения за укрепване на структурните реформи, за да се увеличи наличният бюджет, който да подготви държавите членки за еврозоната.
за вас ще бъде ли политически приоритет да се работи по тези предложения и да се постигне напредък? По-нататък, тук някои от колегите посочиха необходимостта да се обърне внимание на политиката по отношение на градовете. Имахме тематични партньорства през изминалите две години. Първите вече са готови с плановете си за действие. Как ще ги интегрирате в вашата програма? Имате ли конкретни идеи за напредък по тези стратегически тематични партньорства? И разбира се, колегата Ван Нистелрой винаги споменава важни събития и обича да участва в тях. През юни с удоволствие ще се присъединя към него, защото регионалната политика наистина ни обединява, а Европа се нуждае от кохезионна политика. Благодаря. Благодаря. От името на Обединената левица давам думата на техния оратор. Благодаря, госпожо председател. Господин вицепремиер, ние имаме удоволствието да ви видим, особено след мисията, която имахме в мисията, и да видим конкретните неща, за които говорим в нашата комисия за политиката на сближаване в България. В този изключително важен момент, бюджетното бъдеще на Европейския съюз е несигурно. В този жизнен важен момент ние всички си задаваме въпрос за бъдещето на кохезионната политика и забелязваме с удовлетворение факта, че България, която е страна приятел на сближаването, наистина извършва много важни действия. Ние наистина разчитаме на вас да насърчите кохезията в вашето предизвикателство и също така да изслушате получените идеи за регионалната политика и също така да няма неблагоприятни арбитражи за кохезионната политика. Трябва да се осъзнават обаче, че съществуването на трудности и какво трябва да направи Европейския съюз, трябва да направи повече с по-малко. И трябва да се излезе отвъд това противоречие. Едното от възможностите, от средствата за излизането от това е Европейския съюз да се върне към други ресурси. Този въпрос не беше предвиден в документа, който вие ни дадохте. Искам да ви запитам дали ресурсите, частите ресурси ще бъдат включени в вашето правителство. Вие казахте и президент Макрон го каза пред няколко дни. Европейски съюз не трябва да бъде кризисен център, но Европейски съюз не трябва да пожертва своите политики, за да отговаря на кризи, с които се сблъсква. Аз винаги повтарям, че сближаването е задължение, което е залегнало в договорите и трябва да се спазва. Бих желал също така, чух това, което ни казахте във връзка с контрола, съществува необходимост от опростяване, но аз съм от комисията по бюджетен контрол и необходимо е редица държави да си зададат въпроса на измамите, за корупцията. Искам да ви запитам дали във вашето председателство това е част от вашите приоритети. Всичко това е свързано с бъдещето на политиката на сближаване. Днес много се говори за създаването на нови модалности. Нашата политика
е по принцип против условностите и особено против макроекономическите условности. И ние много внимаваме държавите в Европейския съюз да не се отдалечават от централните, основните ценности. Бих искал да разбера каква е вашата позиция. И накрая, вие знаете, че Европейската комисия прие много важна стратегия във връзка с периферните региони и Европейския парламент също така гласува по един доклад по този въпрос и на мен ми се струва важно Европейския съвет по време на вашето председателство да се произнесе по тази стратегия. И съм уверен, че това ще бъде приоритет и по време на българското председателство. Благодаря. Thank you very much. On behalf of the Greens... Благодаря от името на Зелените. Не зная кой ще вземе думата. Господин Шкърлец, заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми господин Дончев, добре дошли в нашата комисия. Благодаря ви, че отдавате толкова голямо значение на кохезионната политика във вашите приоритети. Това е отрадно и мога да ви уверя, че нашата група е готова да подкрепи България в тази мисия. Силна, целенасочена кохезионна политика след 2020 година. В обсъждането на бюджета на Европейския съюз, какво според българското председателство представлява възможност за строго прилагане на законодателството, включително и за опазване на околната среда. Имаме Кресненското дефиле. Е един от примерите за най-голямо биоразнообразие. Можете ли да потвърдите, че планът за строителство, който засяга биоразнообразието в Кресненското дефиле, изцяло отговаря на законодателството на Европейския съюз? Защото транспорта трябва да се гради така, че да не нарушава околната среда. И сега госпожа Дамато от името на ЕСПД. Благодаря, госпожо председател. Благодаря на министъра и ви пожелавам на добър час. С интерес чух вашата работна програма. Виждам, че за разлика от други председателства, кохезията при вас е начелно място. Вие обявихте и важната конференция през юни за бъдещето на кохезионната политика, ако не греша за датата. Искаме една нова политика в областта на кохезията, в рамките на новата многогодишна финансова политика. Има две основни предложения в пакета за икономически и парични съюз, представени през декември, програмата за структурните реформи и предвидените резерви. По време на преговорите за нас има някои много опасни моменти за кохезионната политика и те могат да бъдат отработени в преговори между комисията, парламента и съвета. Ние искаме стабилна, солидарна, сигурна Европа и за това са необходими мерки, които за нас са необходими средства от структурните фондове. Необходими са и средства за бъдещи извънредни ситуации с миграцията. В нашата страна добре познаваме тези проблеми. В Италия, в Гърция имаме особено голям миграционен натиск и за това ние сме ограничени във възможностите на ползване на структурните фондове, за да можем да се защитим, да можем да се справим по-добре с миграционното предизвикателство. Това проистича от конкретните принципи за солидарност на всички държави членки. Но в действителност това все още не е така.
Що се отнася до принципа за справедливо разпределение на тежеста, за който се говори в съвета, искам да ви попитам дали ще работите по този конкретен проблем. Как гледате на тези бъдещи предложения в областта на кохезионната политика, прилагането на принципите и най-вече на принципа на солидарност. Има доста добре звучащи думи в декларациите, но на практика не се реализира този принцип. Говорим за единство в разнообразието. Но нека това разнообразие да не се превърне в взаимна неприязан. Благодаря. Имам още няколко записали се оратори. Предлагам да продължим с въпроси и след това да дадем възможност на министъра да отговори на всички в края. Започваме първо с господин Пападимулис. Благодаря, госпожо председател. И аз от своя страна искам да благодаря на българския вице-премиер Дончев за това, че ни отдели време днес. Онова, което чух от вас, наистина много ме зарадва, особено по отношение на кохезионната политика. В Европейския парламент ние гледаме на нещата точно както гледа на тях и българското председателство. Кохезионната политика в никакъв случай не бива да бъде отслабена, защото тя вече доказа своята ефективност и своето съответствие на потребностите. Особено през последните години в рамките на Европейския съюз се появява все повече неравенство между центъра и периферията. И от тук моят въпрос. Първо, вие като българско председателство, как гледате на идеята да се предвидят допълнителни средства в бюджета? Така както го каза на времето и комисарят Монти. Според мен, споразумението между българския и гръцкия министър-председател за инвестиционните схеми за изграждане на инфраструктура, пътища, пристанища и така нататък. Това е много важно споразумение. Вие като българско председателство виждате ли тук възможност за сътрудничество с частния сектор, за да могат да се осъществят тези инвестиции? Господин Пирински, имате думата. Госпожо председател, уважаеми господин заместник министър-председател, позволете и аз да се присъединя към поздравленията за приоритетите, които представихте, по-специално, що се отнася до кохезионната политика. Вие, според мен, напълно основателно откроихте основния проблем, а то е огромната разлика между това, което вие нарекахте бедни и богати страни и региони. Проблем, който е централен за по-нататъчното развитие на Европейския съюз като стабилна и развиваща се общност, а не като антикорупционен, антикризисен механизъм. В тази връзка, в предстоящата дискусия за развитието на кохезионната политика, смятате ли, че преди всичко трябва да се открои разбирането, че това е основният инвестиционен инструмент на Европейския съюз и че наистина става дума за едно много сериозно осмисляне на инвестиционните приоритети и на средствата за реализиране на тази инвестиционна политика. И в тази връзка един елемент, който присъства в някои от документите на комисиите, новата стратегия за индустриализация. Като нов акцент, който трябва според мен да отговори и на вашите аргументи за необходимостта от водеща роля на Европейския съюз в новата индустриална ера, в която се намираме, няма да се разпростирам.
И тук също бих споделил на това, което и нашата колежка госпожа Вестфал спомена. По тези въпроси Европейския парламент прие резолюция, в която участваха колеги от различните политически групи. И наистина вие можете, според мен, успешно да ползвате позициите, които там са фиксирани с голямо мнозинство в парламента, като позиции, които трябва да бъдат реализирани в практически политики. Що се отнася до многогодишната финансова рамка, очевидно е, че там централният проблем ще бъде онова, за което говорихте, с по-малко да се постигне повече. И тук, според мен, и колеги основателно първо насочиха въпроса към страната на приходите, на ресурсите и въпроса за собствените ресурси за бюджета на Европейския съюз. Тук, според мен, господин Дончев, има място вашето понятие, което употребихте за революция. Защото става дума за много дълбока промяна на разбирането за това как отделните страни участват в финансирането на Европейския съюз. Досегашната философия на така наречения жустретур, колкото давам, гледам толкова да получа, е много затваряща, тя е блокираща философия, срещу която ми се струва, че и комисара Йотингер се стреми всячески да обоснове другото разбиране и съответно да се промени пропорцията между вноските на държавите, които сега са към 80%, спрямо 20% собствени ресурси, така да се стигне до 50/50. И тук, разбира се, веднага възниква въпроса, а откъде тези собствени ресурси? И има много настоятелни предложения това да бъдат финансовата, таксата върху финансовите операции, която в крайна сметка да стане реалност. Много остро е загрижеността в парламента от масовото отбягване на данъци от мултинационалните корпорации и криенето на тези данъци. Ако съдействат механизми, които се доближават до революционните, може би, но най-малкото да са решителни и радикални, такива собствени ресурси биха могли изцяло да компенсират загубата на средства от излизането на Великобритания. Що се отнася до реализацията на политиките, както и господин Нисълрой спомена, според мен, има различни идеи за комбиниране на фондове, за изваждане на социалния фонд от кохезионната политика. Според мен е много важно наистина това, което работи, да не се разваля в тази очевидна необходимост за преосмислене на много от формите и средствата. И бих се радвал също да споделите дали намирате за основателно групирането в един фонд на управлението на финансови инструменти, които сега се реализират по различни програми, като програмата за свързване СЕФ, като КОСМЕ, като други, заедно с финансовите инструменти от Европейския фонд за стратегически инвестиции. Циркулират такива идеи. Те, според мен, трябва много внимателно да се преценяват, защото същия този риск, за който спомена господин Ван Нистелрой, разфокусирането на политики, които трябва да се провеждат достатъчно целенасочено в една обща кошница. И накрая, във връзка с една тревожна статистика, която като че ли свидетелства, че в края на четвъртата година от реализацията на сегашния период, крайното разплащане на средства е някъде около 20%, докато в края на същата четвърта година, в миналия период, разплащането е било два пъти повече, 40% и отгоре. И тук възникват въпросите с така наречените екс-анте условия и, както се вижда от документи на съвета, възниква въпроса до каква степен те трябва да бъдат продължени или преосмислени. И този много остър въпрос с управляващите органи и дали не е необходимо те да бъдат просто продължени в следващия период, вместо да се премине през целия този период, когато и досега все още има някои органи, които не са утвърдени.
Благодаря ви за тази възможност. Извинявам се, че може би малко повече говорих, но вие сам ще разберете, а и другите колеги, че изцяло ви желаем успех във вашата доста трудна и модераторска и лидерска мисия през следващите 6 месеца. Благодаря ви. Благодаря, господин Пирински. Thank you, Mr. Pirinski. Now I'll give the floor to Mr. Polčák. Господин Полчак има думата. Я бих хотел ровнеж попрошать. Благодаря. Искам първо да поздравя българското председателство и да му пожелая всичко най-добро за следващите 6 месеца. Много харесах вашите приоритети. Аз самият съм от Чешката република и моите приоритети са почти същите. Моят въпрос вече беше зададен, но искам да добавя нещо. Две или три от темите са много важни. Първи, въпросът за разширяването на Европейския съюз. Тук искам да попитам как възнамерява българското председателство да подкрепи разширението на Европейския съюз. Много ми харесаха думите ви за Западните Балкани, но как конкретно ще накарате държавите членки да променят мнението си, защото за сега те са доста сдържани. Вие сте за разширяването, изложихте и аргументите, преди всичко стремеж към мир, стабилност и благосъстояние. На второ място, това е свързано и с казаното от нашия заместник-председател. Казахме няколко пъти, че трябва да постигаме повече с по-малко. Да, приветствам такава една политика на икономии, но ако няма достатъчно свежи средства за Европейския съюз, то няма да има и какво да пестим. Благодаря. Thank you very much, Mr. Rope. Благодаря, господин Ропе, имате думата. Благодаря, госпожо председател. Добре дошъл на заместник министър-председателя на България. За мен беше огромно удоволствие да изслушам презентацията ви и да разбера кои са вашите приоритети. Много е хубаво, че тези приоритети са и наши приоритети. Така че трябва да се споразумеем как заедно да ги осъществим. Брексита си е Брексит. Това е тема, която засяга много сектори, включително и бюджетния. Затова искам да ви попитам, на къде клоните? Дали трябва да се примирим с факта, че в бъдеще ще имаме по-малко пари, т.е. ще трябва да разходваме по-малко пари, или към другата позиция, дали държавите членки да не помислят за повишаване на годишните вноски, нещо, което ще е от полза за всички. По третия ви приоритет, казахте, че трябва да помислим и за увеличаване на собствените ресурси. Какви възможности виждате за това в контекста на кохезионната политика или с помощта на кохезионната политика? Ще имаме по-малка ножица между държавите членки, по-малко различия. В момента има различия, които са петкратни. Но и в самите държави членки има разлики между големи градове, столици и селски региони. Затова искам да попитам дали в бъдеще, според вас, не трябва да разработим някакъв механизъм, който да задължава държавите членки да намаляват разликата между бедни и богати и в рамките на собствените си държави, между бедни и богати региони имам предвид. Разбира се, че в някакъв момент жизненото равнище на държавите членки ще се изравни, но ако продължат да съществуват тези огромни различия, които има днес, това ще пореди само разочарование. Говорихме днес преди обяд, например, за благотворното влияние на кохезионната политика върху Ирландия. Постави се въпросът дали хората са знаели за нея, дали общините, администрациите са вземали участие в решенията за разпределението на европейските средства.
Защото според нас гражданите, общините, сдруженията на гражданите трябва да бъдат привлечени в процесите на вземане на решения, защото тези решения в крайна сметка се отнасят до тях, а не до някой друг. Регионът трябва да има възможност да участва в вземането на решения, когато става дума за решения, касаещи този регион. Ето така ще постигнем повече растеж. Има още едно зло, с което не сме се справили. Много често в по-малко богати региони се реализират печалби, но те отиват в по-богат регион, там където е данъчното седалище на съответното предприятие. Тоест регионът остава с празни ръце. Трябва да помислим за решение на този проблем, което да ни позволи да го преодолеем. Много ви благодаря наистина, че дойдохте. И накрая искам да кажа, че от базата, която вие поставите, ще зависи нашето бъдеще. Много благодаря. Вероятно на български трябва да говоря, но слушайки господин вице-премиера си, мислех, може би като военен термин или холивудско понятие, но си мислех, че никой не бива да бъде изоставен от бюджета на Европейския съюз. Никой в битката не трябва да остане на бойното поле. Че българското председателство не се пожелава и на най-големия ти враг заради всички обстоятелства около него. Заради всички сложни и на пръв поглед неразрешими задачи. И мисля, че тежестта да отговорим на въпросите на хората, които се множат всеки ден, имам предвид въпросите, тежи върху всички нас, но май с особена тежест, с особена сила тежи върху вас. И освен, че ще трябва да го носите този товар през цялото време, ще трябва да качите и върхове, което прави задачата още по-сложна. Мисля, че има слон в стаята, който си заслужава да, за който да поговоря. И това е многодишната финансова рамка, с която ще трябва да се занимаем, а малко след нея и с общия регламент за това как фондовете ще функционират. Считам, че Европейският съюз е толкова силен, колкото най-слабата държава в него. Не бива да се заблуждаваме в обратното. Чух свои колеги да казват, че имало държави, които подкрепят кохезионната политика и такива, които не я подкрепят. За мен съществуват само два вида държави. Такива, които подкрепят кохезионната политика и такива, които не си признават, че я подкрепят. Защото съм сигурен, всички в тази зала, включително министрите отговорни за този ресор в държавите членки, си дават сметка, че никога, никога, никога кохезионната политика не е в полза само на една държава. По Дунав мост 2 в България не минават само български или румънски стоки, хора, услуги или туристи. Минават всякакви. Тогава, когато развиваме нашата инфраструктура, отваряме вратите за всякакви инвестиции от целия Европейски съюз. Една от най-сложните ви задачи, господин вице-премьер, ще бъде и отговор на въпроса как ще продължи съюза да финансира своите най-важни проекти. Признавам, че има и колеги, въобще позиции, крайни за това, че кохезионната политика, включително директните плащания, трябва да бъдат намалени и да бъде увеличено съфинансирането на държави членки. Аз съм далеч от позицията, в която мога да се съглася с това. Още повече в контекста на това, че има инициативи на трети за Европейския съюз държави, които на драго сърце биха инвестирали в ключови инфраструктурни проекти в Европейския съюз, чужди компании, навярно с чужди интереси, с неясно какви условия. Считам, че наред с всичко това, ако не е достатъчно, идва Брексит. Една от първите държави, които се присъединиха към Европейския съюз, е първата, която го напуска. Ако трябва да броим липсата на вноска към европейския бюджет, плюс дяловия капитал в Европейската инвестиционна банка, плюс материалните активи навсякъде в Съюза, сметката може да набъбне до 100 милиарда. Как ще се справим отчасти с този процес, поне до средата на лятото, до когато продължава българското председателство, особено с преговорите за това каква ще бъде вноската на Великобритания, която потенциално би могла да запълни част от оставащата дупка.
Ясно е, че дългосрочното решение ще бъдат собствените приходи. Този въпрос вече беше зададен, така че очаквам с интерес вашия отговор по темата. Считам, че на немски има един термин, той звучи като Waffenbruder. В този ред на мисли, в тая комисия имате само съмишленици, в тая няма да бъде лека борба или състезание, както щем да го приемем. И считам, че винаги всеки мой колега тук, тогава, когато дойде въпрос за това как Европейския съюз след 2020 година ще продължи да подкрепя своите региони и нуждаещите се, и по-развитите, вие ще намерите подкрепа в инициативите, които българското председателство в тази сфера ще предприеме. Благодаря ви. Благодаря, господин Новаков. Последното изказване. Позволете ми и на мен, като председател на Комисията по регионално развитие в Европейския парламент, да отбележа, че в продължение на последните години Комисията по регионално развитие положи много усилия и натрупа много опит, който може да бъде полезен сега, когато се решава бъдещето на кохезионната политика. Ние подготвихме редица доклади по собствена инициатива, които от доклада, който беше изцяло посветен на бъдещето на кохезионната политика Building Blocks, до доклади за изпълнение за ролята на малките и средни предприятия и подкрепата от кохезионната политика или подкрепата за кръговата икономика, доклади, които са свързани с териториалното развитие или градското развитие, всички те маркират определени теми от сегашната и бъдеща кохезионна политика. Ние работихме по редица законодателни досиета, които маркират очаквани тенденции в развитието на кохезионната политика. Като се започна от гъвкавостта на бюджета, ние проведохме дискусии и одобрихме решения за подкрепа на страните след природни бедствия. Мине се през подкрепата, която сме гласували тук в тази комисия за страни с икономически проблеми, като Гърция или Кипър. Стигнем до досието Омнибус, което за първи път на практика доведе до реално опростяване на процедурите и подобри видимостта на кохезионната политика, отвори възможността за допълване между различни финансови инструменти и структурните фондове и отвори възможността част от структурните фондове да се използват за интеграция на миграционния поток. Ние работихме в сферата на малките и средни предприятия, на кръговата икономика, както вече казах. Сега очакваме един много важен доклад по седмия кохезионен доклад, който ще даде позицията отново на комисията Реджи, както за изпълнението на кохезионната политика, така и за бъдещето на кохезионната политика. Ние работим тясно с националните парламенти, които са били участници в наши срещи, също така с Комитета на регионите и много организации, които представляват европейските региони. Казвам всичкото това, защото аз съм убедена, че участието на представители на Комисията по регионално развитие на Европейския парламент в ключовите инициативи на българското председателство, посветени на многогодишната финансова рамка и на бъдещето на кохезионната политика, ще допринесе за дебата и ние можем да бъдем в подкрепа. Присъединявам се към всичко казано от колегите, които декларираха еднозначно пълната подкрепа на комисията за приоритета на българското председателство, свързан с кохезионната политика. Тук спирам и ви давам думата да отговорите на въпросите. Уважаема госпожо председател, уважаеми членове на Европейския парламент, много хубави въпроси. И като казвам хубави, вярвам, че те са точно отговор на призива ми да организираме честна дискусия. Защото аз мисля, че от рециклирането на добре известни факти, т.е. повтарянето на неща, които всички знаем, особена добавена стойност няма. И мисля, че първата ни среща, поне в този формат, ще бъде добър пример в тази посока.
Ще се опитам да говоря на всички въпроси максимално детайлно. Макар че ако наистина говоря максимално детайлно, се опасявам, че трябва да останем тук до полунощ. Колкото мога детайлно. Но преди това няколко принципни ремарки. Преди имаше няколко въпроса и относно ролята на парламента, и относно ролята на комисията, и виждането как да работим заедно. Уважаеми колеги, казвам колеги не за друго, в началото на този мандат, за, мисля, че за 3 месеца и половина бях член на тази комисия. С някои от вас се познаваме от тогава, затова казвам колеги. Парламента, няма значение дали говорим за националните парламенти или за Европейския парламент, не е институция, която само осигурява представителност. Тя не само представлява. Тя трябва да бъде лаборатория за идеи. Тя трябва да бъде институция, от която получаваме нови, свежи идеи, провокации, от които в момента отчаяно имаме нужда. Така че във всички формати, където това е възможно, ще се радвам на вашето присъствие. Не само церемониално, не само да се похвалим, че сте там, а наистина да изиграете ролята и на коментатор, и на подкрепящ, ако необходимо, и ролята на провокатор във всички дискусии, които имат да текат. Това е първо, като принципен коментар. Второ, на база опита ми предишните години и специално на опита ми с предишните преговори и за бюджет, и за кохезионна политика, аз съм останал със спомена, че ние вечно отбраняваме кохезионната политика. Ние вечно я пазим. Това е неправилно формулиране на нещата. Трябва да преформулираме, трябва да преформатираме разговор. Въпросът не е да го пазим. Защото аз не знам някой да се е идентифицирал в ролята на някой, който иска да унищожи. Въпросът трябва да бъде как да усъвършенстваме. И там трябва да фокусираме енергията. И всъщност позволете ми да изразя убеждението си, че как завърши дебат и за многогодишна финансова рамка, и за кохезионна политика е индикатор. Това е индикатор колко вярваме в себе си, т.е. в Европа. Един от проблемите, който имаме, когато говорим за кохезионната политика, че тя се свежда до счетоводни стандарти. Приход, разход. Кой колко е дал, кой колко е получил. Или се свежда до благотворителност. Нито едното, нито другото е верно. Това е инвестиционен процес. Той тръгва исторически от дефектите в общия пазар, но той има и други цели. Гонещи много по-висока добавена стойност. Инвестиции в Европа като такава. Имаме ли друг инструмент, който инвестира в Съюза като такъв? Нямаме. И понеже Андрей хубаво каза, че тук сме клуб от съмишленици, искрено се надявам да не бъдем едно такова затворено общество, където само ние вярваме в това, което говорим. Основната ни задача е да ни чуят всички останали. И тя е приоритетна политическа задача. Ще използваме, както казах, абсолютно всички формати. И съвет общи въпроси, ориентиран към кохезионната политика, и срещи на високо равнище, и конференции, за да гарантираме дебат с максимално качество. Нищо, че към момента нямаме на масата конкретните предложения на комисията. Предварителният дебат е много важен. Той сундира желанията, сундира проблемите, сундира нуждите. А и в крайна сметка трябва да си изпълни функцията да снабдим нашите приятели с комисията с най-добрия предварителен анализ на вижданията на ключовите играчи. Имаше въпрос, в крайна сметка, как виждаме периодът след 2020 година, който, ако трябва да влезем в детайли, със сигурност би ни отнело няколко часа, но има един принципен проблем, който аз го наблюдавам поне от по-предишния програмен период. Ние сме част от един не много добър цикъл. Ние планираме един програмен период в светлината на едни проблеми и на една криза. Давам ви пример с периода 2007-2013. Той беше планиран в времена на икономически прогрес и възход. Изпълнението му се случи във времена на криза и на рецесия. Следващия програмен период, този, който изпълняваме в момента, беше планиран във времена на криза, на бюджетни ограничения. Надявам се изпълнението му да тече във времена на икономическо оживление. Трябва да преодолеем тази зависимост. Да, кризите трябва да ни учат.
Всяка криза трябва да ни кара да ставаме по-добри, да ни допускаме грешки на ниво съюз и на държава членка, които сме допускали в миналото. Но ние не можем да си позволим да се учим само от кризите. Ние трябва да следваме целите си или мечите си, както би казал някой. Изключително интересен конкретен въпрос за social pillar. Той е навремен. В крайна сметка, човешки капитал, безработица, заетост, демография са въпроси, които вълнуват абсолютно всички. И е напълно логично темата ESF, темата социален фонд, мерки сферата на мерки в социалната сфера да бъде вадена на преден план. Да, информирани сме, наблюдаваме тези сигнали, опити, така да кажем, за сепаратизъм в социалната сфера. Първо, аз твърдя, че средствата, които се отделят от Европейския социален фонд, от ESF, не са единствените, които имат социален ефект. Една голяма част от ERDF инвестициите също имат пряк социален ефект, също и тези от Кохезионния фонд. И на второ място, далеч по-ключов аргумент, на нас ни трябват интегрирани политики. Ние не можем да делим проблемите по фондове. Този проблем може да бъде решен с Кохезионния фонд, този проблем може да бъде решен с Европейския фонд за регионално развитие, а то е социалния фонд. Това не е сериозно. Проблемите са такива, каквито са. Те са интегрални. И ние трябва да ги атакуваме с всички инструменти, които имаме, когато е необходимо, включително и едновременно. Понеже аз съм бил на абсолютно всички нива. И знам понякога какво предизвикателство е и на национално ниво да бъдат скроени така инструментите, че едновременно да могат да атакуват един проблем и половината от част от финансирането да бъде осигурено от един фонд предвид правилата за допустимост, друга част да бъде осигурено от друг фонд. За нас приоритет трябва да е интеграцията. Проблемите не се интересуват от съществуващи фондове и не се адаптират по тях. Обратното. И трябва да гоним и целите, и проблемите с интегрален подход. Така че, за мен, знам, че по време на председателство ние нямаме специални права, имаме само специални отговорности, но казвам, че за мен всички мерки в социалната сфера, включително тези финансирани от Европейския социален фонд, трябва да останат интегрална част от кохезионната политика. С оговорката, разбира се, че те са една от основните елементи в нея. Да, и аз считам, че предвид въпроса, свързан с технологията на оцеляването на кохезионната политика, оцеляването на политиката не бива да ни е цел. Това е ниска цел. Ние трябва да я правим по-добра. Трябва да я правим по-съвършена. И да, безспорно, това е политика, която е базирана на солидарност. Това е факт. Но това не е благотворителност. Затова никой от кохезионните държави не трябва да използва аргумента. Ние сме нова държава членка, ние сме по-бедни, вие сте длъжни заради ценности да ни помогнете. Не, че и този аргумент е абсолютно забранен. Но практиката е показала, че инвестициите, следвайки един стандарт, следвайки една логика, направени по добър начин, има шанс да направят всички по-богати. Всички. Считаме, че кохезионната политика трябва да покрива всички региони в Европа. Нека не забравяме, че това не е политика само за периферните райони, за по-бедните или те, които имат нужда от ускорено сближаване. В крайна сметка, кохезионната политика следва ни по-високи цели, свързани и с развитие на иновациите, и с акцент върху знанието, и с акцент върху социалното включване, и с акцент в образованието, които са типични включително и за най-богати региони и страни в Съюза. В крайна сметка, понеже имаше тема и за urban agenda, за градския дневен ред. Да, примерно един град като Франкфурт, например, Лондон преди Брексита, Брексит още не се е случил. Това са едни от най-богатите места на света. Но имаме ли гаранция, че в тези места не живеят хора, които също са маргинализирани, които имат нужда от специфична помощ? Освен това, как да убедим нашите граждани, че кохезионната политика е добра, когато тя се прилага сепаративно само в някои държави? Не. Това трябва, като обща европейска политика, трябва да бъде прилагана навсякъде. Най-малкото като демонстрация. Като педагогическо упражнение, да могат всички да знаят и да виждат как работи.
Относно гъвкавостта. Много хубав въпрос. Най-малкото предвид това, което казах преди малко, че ние планираме мерките в един цикъл и разходваме в рамките на друг цикъл, понякога противоположни, ние трябва да бъдем достатъчно гъвкави. Само, че гъвкавостта има на граници. Бидейки достатъчно гъвкави, разходвайки пари за тази и за онази криза или за ново или още по-ново предизвикателство, има опасност да загубим изначалната цел на кохезионната политика. Да повторя, най-малко на вас трябва да го обяснявам, но тя исторически възниква да изчиства част от дисбалансите на общия пазар. Да сближава, да свързва, да пази околната среда. Безспорно трябва да реагираме на новите кризи. Само да не се случи така, увлечени в кризата, да забравим, че имаме проблеми, които не са решими за година или две, отнемат десетилетия. Без малко да пропусна. Много хубав въпрос. Като говорим за революция, аз спомнах, че съм винаги крайно внимателен, използвайки такива термини. В опростяването. Какво може да се направи? Имаме ли конкретни предложения? Разбира се. Нито едно от тях не е учебникарско, всички са извадени от опит. Първо, пълна електронизация. Нещо, което сме направили. Хубавото на пълната електронизация не е изчезването на хартията. Това, разбира се, е хубаво. Хубавото е, че нещата стават бързо, всяко действие или бездействие е проследимо в реално време. Това означава пълен достъп. Това означава пълен контрол. После имаме вече утвърдени технологии, като типизирани, стандартизирани разходи, които трябва да бъдат развити, наложени масово, навсякъде, където е възможно. И на трето място, според мен, неща, които пак казвам, че са базирани на националния ни опит, не виждам защо на европейско ниво да гоним по-амбициозни цели. Защо, примерно, да няма стандартизирана документация за обществени поръчки. По типове. Water sector, railway sector, road sector, construction, supply, services. Всички типове обществени поръчки са стандартизирана документация. Това би намалило и грешките. Това би намалило креативността. В лошия смисъл на думата. Защото тя креативността има и добро измерение. Бъдещето на младите хора. Сега тук очакването е вероятно да отговоря с клише. Или най-малкото да повторя проблеми, които са ни известни. Младежка безработица. Проблем сериозен особено в някои от държавите членки. Макар че ако трябва да бъдем до края откровенни, коментирайки младежката безработица, ние дължим един много по-точен анализ на какво се дължи тя на предлагането на пазара на труда или на други социални и поведенчески предизвикателства. Аз твърдя, че и на двете. Според най-добрият начин за идентифициране, за формулиране на проблемите на моите хора е въвличането им в процеса. И аз съм много подозрителен, когато една група говори за проблемите на друга, без да я въвлича. Според мен, колкото по-млади хора въвлечени в процеса, толкова повече гаранции, че знаем какво правим по отношение на бъдещето на младите хора. Да, безспорно трябва да продължат усилията и за мислене, и за планиране, и за включително и разходване на средства в режима на макрорегионални стратегии. Той подход би ни бил полезен, когато коментираме и Западните Балкани. В крайна сметка те са, поне част от страните са, част от Дунавския регион, участват в Дунавската стратегия, което е едно добро начало. И в другите райони, обхванати от макрорегионалните стратегии. И там съм убеден, че благодарение на това е натрупан опит и е сменена и усещанията, менталността, създадена дори и капацитет. Службата за структурни реформи. Изобщо и конкретно по повод предложенията за промени в общия регламент, говоря за 13.03. Както знаете, идеята предизвика различни коментари. Аз бих могъл да отговоря, измъкавайки се, да ви кажа, че нашата цел е да постигнем консенсус и да избегна конкретен отговор на въпроса. Обаче няма да го направя, ще ви споделя мнение.
Имаме ли нужда от еднакъв темп на реформите във всички части на Европа? Безспорно има. Безспорно имаме. Как да говорим за кохезия и за конвергенция, когато различните системи в различните държави членки са на различно ниво? Едни са по-модерни, по-авангардни, по-реформирани, а други не са. Това не е справедливо. Тук въпросът е следния. Кое е в дефицит? Ноу-хауто. Как и какво да променим? Или смелостта и обществената подкрепа да го направим? Аз твърдя, че и двете са предизвикателства. Безспорно имаме нужда, когато говорим за реформи, гаранция, че дизайна, кройката на реформата, посоката е направена по най-добрия начин. И сме се получили от най-добрите. В същото време за мен голямото предизвикателство остава политическата смелост, решимост да бъде направена реформата. Защото, в крайна сметка, те добрите практики не са тайна. Те се знаят. Дори да бъдат адаптирани спрямо националните специфики, в крайна сметка, когато говорим за здравопазване, когато говорим за образование, когато говорим за публични администрации, когато говорим за пазар на труда и за икономическо социално управление, всички в общи линии, местни, локални, регионални политици знаят какво трябва да бъде направено. За мен един от големите проблеми е обществената подкрепа и политическата смелост. Измама и корупция в системата. Надявам се, никой не е прочел призива ми към радикално опростяване на правилата, като опит да смачкаме темата с измамите. Нулева толерантност към измамите. Само, че електронизирането на процесите и на база на моя опит позволява пълен, тотален контрол в реално време. Едното не противоречи на другото. Умният контрол за мен е решението. Опитвайки се хем да бъда прецизен, хем да влезе в времето, нова стратегия за индустриализация на Европа. Да, отчитайки две неща. Първо, на нас не е необходима индустрия с много по-висока добавена стойност. То е смисъл, ключово важни са инвестициите в ноу-хау, в иновации, в образование. Второ, когато говорим за ролята ли на глобален играч, трябва да се даде сметка какви са ограниченията на конкурентоспособността на европейската индустрия спрямо останалите райони. Те са няколко. Едното е цената на труда, която сравнено с Азия е доста по-висока. Другото е цената на енергийните ресурси, които сравнено примерно с Съединените щати е доста по-висока. И говоряки за един мащабен план за индустриализация, трябва да адресираме и двете теми, особено втората. Защото аз не бих поставил като тема да се борим с високата цена на труда. Напротив, нека да остане висока. Нека да остане висока. При ни индустрии, базирани на по-висока добавена стойност, това не е проблем. Но цената на енергийните ресурси е тема. И тук мисля, че има какво да се направи. Темата за приходната част на бюджета изобщо е безкрайна. Чисто математически или по-скоро аритметически, след Брексит ние имаме ограничен брой опции. Или по-малък бюджет на база редуцираната вноска на Великобритания, или по-големи вноски, или комбинация от двете. Плюс безкрайната тема, около която добре знаете каква е геометрията на противоречие, свързана с собствените източници на финансиране. Само ще си позволя съвсем кратко да повторя. И бюджет, и разговор за кохезионната политика е индикатор колко вярваме в Европа. Между прочим, разговорите около Брексит до момента са фокусирани върху финансовите последици, което, разбира се, е тема от техническа гледна точка, разбира се, тема и политически измерения. За мен много по-съществената тема са бъдещите отношения между Съюзът и Обединеното кралство по повод достъпа му до общия пазар. Това е голямата тема, която ще има най-големи икономически последици. Много по-големи последици от вноската в бюджета на Обединеното кралство. И колкото до мен, аз бих се опитал да префокусирам приоритетността на следението на проблемите именно върху тези разговори и преговори. Единствената причина, може би да не се разгърне с детайлността, с която исках, е ограниченото време, с което разполагаме. Се надяваме, че това не е последната ни среща
ще им позволите и друг път да отговоря по-детайлно и да допълня всички хубави въпроси, които ми зададохте. Thank you very much, Minister. I hope that this is not the... Благодаря ви, господин министре. Убедена съм, че това не е последната ни среща по време на организираните от българското председателство прояви, ще се срещаме. Аз приемам поканата от името на Комисията за регионално развитие за всички тези прояви. Благодаря ви за участието, благодаря ви за интересните разисквания. Ще имаме шанс да продължим разговорите и ви пожелавам големи успехи на българското председателство. Continue now with the next item. Сега продължаваме със следващата точка от дневния ред.